в момента обсъждаме това. Дали изгонването на руските дипломати и късането на отношения с Русия е добре за България? Ако имаме, имаме сега линия с Диана Алексиева. Чуваме ли се, Диана? Да, здравейте, чуваме се. Здравейте, да. Темата ви е ясна. Говорим за това, че сме на прага на късане на дипломатически отношения с Русия. Вие направихте там такива действия, които са демонстративни. Показахте всъщност заедно с активисти на Атака, показахте съпротива срещу незаконното решение да бъдат изгонени руски дипломати. Много ясно подчертавам формалността, защото формалистиката е много важна в този случай. Как вие тълкувате нещата? Кажете, защото сте представител на движение Русофили. Здравейте. Първо бих искала да благодаря за тази възможност да участвам в вашето предаване. Следя го голям интерес, тъй като съм и богослов и за мен е особено полезен опита, който вие в тази област споделяте. Аз съм представител на Безсмъртен полк Варна. И като такъв всъщност координатор, моята идея е да координирам и да включавам различни организации, български, руски, за да провеждаме безсмъртния полк. Така се случи вчера. Аз имах една среща с консул, генералния консул Владимир Александрович Климанов за вчера. Когато той ми сподели, че се готви такъв митинг, и по този начин бях оповестена и съобщих на нашата организация, ние сме Русияни 21 век към Съюзната отечество Мицки на руснаците във Върна. Сътрудничам с консулството. И там присъстваха много други обществени организации, славянско движение, Възраждане, също така Антифашистски съюз, БСП. Това е всъщност момент, в който всички трябва да бъдем сплотени и да забравим всякакви разделения. Бяхме над 100 човека, въпреки че беше написано в някои статии, че сме били 20-30 човека, няколко десетки, но бяхме доста повече, което може да се види на видеото. За съжаление, очаквахме хора от организацията на Малинов, но те никога, още дето, един-двама души там бяха от тях и ни подкрепят и на безсмъртния полк като цяло, вече 6-та година, което малко ни удовлетворява. Но да приемем факта, че такива... Извинявай, Диана, да те питам тук, извинявай, така, че прекъсвам, но да застава дело. Към движение Русофили имаш ли отношение там с това, понеже казваш, че от тях не е присъствал почти никой? Аз не съм в тази организация, а просто аз ги каня на наши мероприятия, които провеждаме безсмъртен полк, ето вчера. Тази организация, тяхната, не национално движение Русофили, а Възраждане за отечеството, те бяха писани като организатори. Но дойдоха съвсем там един човек. Добре, как си го обясняваш това? Извинявай, ако движение Русофили не присъства на русофилско, така, ако наречем това мероприятие, тази гражданска демонстрация, то кой тогава да присъства? Извинявам се, финландофили ли, англофили ли, франкофили ли, кои да присъстват? Ако русофили ги няма тук, тогава за какво говорим? И въобще, има ли такова движение русофили у нас? Или това е някакво, защото аз с тях съм общувал, подпомагал съм ги, между другото съм финансирал и с някои такива сбирки с партийната си субсидия, тъй като вярвам в идеите на
чистите идеи на доброто отношение между българи и руснаци, съм финансирал по тяхна молба сбирките на язовир Копринка през годините. Но не мога да разбера това движение, има ли го, няма ли го, съществува ли? Ами, когато бях, например, колкото юни месец, не другото там, поднасяйте с вас, говорихме с Чечуев по този въпрос за техния представител във Варна. Всъщност, за нас е голяма загадка, защо сложили човек, който не върши работа, той каза, че това е отделна тема и избягна отговора. Добре, да те питам по друг начин. Какво ти е мнението, каква роля играе Светлана Шаренкова и Румен Петков, които в момента така се опитват да изземват публичното пространство? Обърнаха се към мен с молба, предавах на живо от техни някакви мижави мероприятия, след което ме излъгаха. Какво е твоето мнение за тях? По принцип, мога да кажа, че специално във Варна ние очаквахме по-голяма подкрепа от тяхна страна. До сега са подкрепили фестивали, национално движение за Софии, фестивал на руската песен, танц, на рисунките, т.е. те акцентират върху културата, но се дистанцират от на такива участия в мероприятия. Беше Ценион Кулич, между другото, представител на национално движение за Софии. Аз мога ли сега да кажем, ще изкажа, но така, аз понеже съм по принцип човек, който обича провокативното мисленето, нали, което е парадоксално, защото то ражда хубави изводи, правилни, а спора се ражда истината. Да те питам така, да кажа, примерно, тези хора всъщност в момента не се интересуват дали наистина ние си разваляме отношения с Русия, а само гонят някакви мимолетни облаги, ходят в Москва, правят доноси, защото аз знам, казвали са ми, че са донасали срещу мен и срещу други хора. Казват, не, ние сме така истинските, пък не вярвайте на еди кой си. И всъщност те се страхуват от реално заявена публична дейност. Имам предвид такива като АБВ, Русофили, Шаренкова, Русия днес там. Значи получават някакви пари от някъде, издават вестничета, които никой не ги чете, и в същото време не присъстват в общественото пространство. Можем ли да кажем така? Какво да ви кажа? Наистина и аз забелязвам, че се дистанцират общественото тяло. И за мен това като координатор на Безсмъртния полк, който тази година аз имах много сериозни така проблеми в организирането. Дори консула Владимир Александрович, честно да кажа, просто нещо, което не се знае, но той беше против да провеждаме Безсмъртния полк, защото нали можеше да има провокация от страна на украинци. И единствено, когато нали, говори с много хора, много представители на различни организации, преди всичко с главния полицай, който отговаря за цяла Варненска област и който ни обеща, че ще има 50 човека охрана, тогава вече консула се съгласи да се присъедини и да го проведем. Така че това, което казвате, наистина имаме нужда от открита позиция, от това да излязат хората с лицето си, да излязат да кажат в такъв сублимен кризисен момент, да заявят позиция открито, а не така просто като да се крият, да. Добре, накрая да те питам, сега примерно идват избори. Очертават се избори. В последните няколко вида избори, които преминаха през миналата година, там така наречените русофили, движение русофили, което според мен лично не съществува в България, ръководено от Малинов. Това е една абсолютно фикция, заявена, но няма реална дейност. Как ще се явят според тебе на изборите? И как въобще може да се
да се участва в тези избори от страна на хора, които искат някакъв друг тип политика, не тази на ДБ, на кировците и прочее, която е откровено колониална за България. Как може да бъдат организирани тези хора според теб? Ти имаш все пак обществено присъствие, наблюдение, имаш опит. Важно е да чуем твоето мнение. Да, как да ви кажа, просто все още егото на хората е толкова силно, че не виждам начин да се обединим. Ето, би трябвало да се обединим в една платформа, но няма как да се случат нещата, докато не започнат сериозните проблеми в България. Явно всеки дърпа към себе си и за мен това е така много огорчаващо, понеже, както казват руснаците, нам не нужни враги, нам свои наши достатъчно нам враги. Но сега е момент наистина да се обединим, но снимите се... Ама кои да се... Извинявай, само да пада последна скока. Кои да се обединим? Защото ти казваш егото, това, онова, да, но за егото трябва да има нещо направено. Значи егото не е нещо, което сега се го измислям, събуждам се и си правя его. Ти имаш за себе си стъпки, правен бекграунд, ти имаш своя живот. Какво е направил... Кажи ми само, какво е направил Малинов през живота си като политик? Какво е направила Шаренкова като политик? Какво е направил Румен Петков като политик? Или пък Георги Първанов, който предаде България и даде базите тук? И защо трябва сега да се доверим на такива измислени партии като АБВ? Ивайло Калфин, един предател национален, който даде 4 бази без пари на американците. Румен Петков, който изпрати 3000 полицаи да ни бият, защото протестирахме срещу базите. И когато ги показахме и им дадохме, ето, подпират се главите, защото не знаят какво да кажат, те сега се крият като мишки и не искат да кажат какво мислят, защото явно не знаят какво мислят. Те още не знаят. Трябва да им каже някой. Там кръга на дъртите ченгета от ДС, които да им кажат какво точно да правят, защото сега го измислят, сега го умуват, сега го така, нали, някъде го умуват и трябва да го решат. Нищо не могат да решат. Какво е твоето мнение? Ти казваш да се обединим, да обединим усилия между кой? Извинай, къде виждаш реално лидери или хора, които са направили нещо през живота си? Кой? Изброй ми ги. Малинов, Шаренкова, Румен Петков, Велислава Дърева, там виждаме други. Цукерман и други там, нали, насядали на президиума и говорят, след което се скриват и са мишки. Пишат писмо и се скриват. Мишки. Как го виждаш това участие? Нали, ти трябва да застанеш. Ти си човек обществен. Теб не ти пука да застанеш с името си, с виждането си, с идеята си. Как се събират хора? Кажи го това за Варна, айде да кажем, не за цяла България. Точно това вчера беше обсъждано между другото и сред мои приятели чрез митинга, те предложиха да се обединим именно около идеята за безсмъртния полк. Защото там всички сме равни и там всички сме за Русия. И това е една тема, която обединява. Всичко гледно в България създава дразги и някакво чувство за конкуренция, което не знам как може да бъде преодоляно, честно казано. Аз като богослов просто виждам нещата малко по-в дълбочина и за това не мисля, че по този външен начин може да се решат нещата. Ясно, добре. Разбирам те. Имаш желание да има някакво обединение, което ако може да бъде на база на общи усилия, обаче благодаря ти, Диана, благодаря за този разговор. Разговаряхме с един човек, който е истински, има своята идея, има своята кауза, но не може да намери лидерството, защото това лидерство се е девалвирало. Не случайно до момента говорих за тези опити да бъде представено русофилството по някакъв начин от
несъстоятелни хора. Несъстоятелни. Ръководството на русофили, АБВ, Шаренкова, Русия днес, Дърти Ченгета, всякакви други такива, които са събрали, те са несъстоятелната част от русофилството. Всъщност има една адекватна, една истинска част от българския народ, даже отворено общество я измерва, която е около една трета, 28-9%, която иска да ние да имаме добри отношения с Русия и не само добри, защото това е изгодно за България, да не ги късаме, но няма кой да оглави и поведе тази част. Тези, които показахме сега по разни пресконференции и други измислени мероприятия, не стават за тая работа.